Здравейте, раци! Продължаваме четенията с вас. Напомням, че ако искате да се свържете с мен за лично четене, може да го направите на съобщението в TikTok, да ми пишете, или на номера, който съм оставила под профилната си снимка, и на двете места ще ви изпратя условия и цена за четенията. И така, в работен план, мили раци, при вас като че ли сте... Не знам защо се чувствате малко тъжни, малко... като че ли недооценени. Очаквали сте някакво повишение, може би, а не сте го получили, защото тук виждам, че има проблем с поравното вземане и даване. Виждате нещо в работния си процес като пропусната възможност. Да. За тези от вас, които търсят работа към момента, отново, да, някаква пропусната възможност. Може би сте искали много силно да започнете работа на някакво определено място, но не се е получило. Или възнаграждението, работата ви харесва, но възнаграждението не пасва, не ви удовлетворява. Има някаква такава енергия. Това са, не знам, не се виждат 5 чаши. Картата. Вземете го както резонира за вас, но нещо в момента не сте много окей в работата си. Пак казвам, това са периоди, те отминават. Емоционалното ви състояние, мили раци. И като говорим за раци, излиза вашата карта. Тук няма някакво голути, да. Излиза вашата карта на колесницата. Това е рачешката енергия. Тук някой от вас е възможно да държат връзка от разстояние с някого. Но предстои среща между вас, така ли? Предстои някаква среща, възможно е да е някъде се в природата, възможно е някой от вас да пътуват с... естествено, няма да пътуват да ходите пеш, но тук виждам, че за някои, които тази връзка е от доста отдавна, тук ще говорите даже за промяна на жителство, на местожителството си, за местене. За тези от вас, които са необвързани, възможно е вие, ако нямате човек в момента, от когото се интересувате, да предстои пред вас пътуване някакво. Някъде да предстои да ходите и там да имате среща приятна. За тези от вас, които имат някого на ум, съвсем скоро ще се видите с този човек. Но пак казвам, много е възможно връзката да е от разстояние. Емоционално състояние на партньорът ви. Този човек е възможно да е водна зодия и по-скоро зодия Риби, защото тук излезе тяхната карта. Луната. Но този човек много ви мисли. Изключително много. Ако вие сте обвързани, както казах, това е връзка от разстояние. Възможно този човек с тук отчелника, не се вижда добре, с отчелника тук този човек страшно много да мисли за вас. Да се притеснява за вас. Дори малко е възможно и малко ревност да има. Но не се притеснявайте. Като че ли ми се струва, че това е по-скоро енергията, която усещам е положителна. Не е на обсебваща, не е нещо такова. Просто много мисли за вас този човек, защото вероятно има чувства към вас толкова силни. Ако това е... Да, възможно е да мислите, че имате и... Извинете, върви един разговор в главата ми в момента. Не съм шизофреничка. Но възможно е този човек да мисли, че имате някаква тайна. Възможно ли е вие да се държите просто така, мили раци? Но възможно е да мисли, че имате някаква тайна, че криете нещо от него. Може би един хубав разговор би изяснил, би премахнал тези две карти веднага. За необвързаните от вас, ако вие имате някой на ум, този човек по същия начин мисли за вас, но не показва емоции. Не знам защо. Не показва по някакъв начин. Държи го в тайна, държи го скрито.
Да, възможно е и вашият партньор, ако сте обвързани, той също да има някаква тайна, която иска да, може би ще поиска да говорите за нея. Но пак казвам, усещането, енергията, която усещам е положителна, не е на нещо страшно. Тайна може да е, виж какво, аз съм милионерка, до сега се правих на застреляна, на ощипана мома, но всъщност имам 1 милиони и така, нали. Или пък обратното, примерно, аз съм милионер, нали, това също е възможно да е тайна. Така, извинявам се, че се разсех, просто енергията, която усещам е много положителна, искам да кажа. И така, да, не е лошо да поговорите, да видите кое как е. Това, което не виждате е, може би е свързано точно с това, което предстои да говорите с този човек. За преместване, за разкриване на някакви неща. След като, нали, ще бъдем заедно, трябва да поставим картите на масата и ще се разкрият доста неща, което ще доведе, малко ще ви натовари и ще доведе до едно объркване. Но с разговор всичко се оправя, всичко се изяснява. Много често ние хората имаме дарбата да си мислим какво мисли другия и да се убеждаваме, че е така. А реално един прост разговор с открити карти, както казах на масата, може да реши много неща. Нали, не се поставяте в ситуация на целия този стрес, защото няма нужда. Не го носете сами. Споделете го с партньора си. Това объркване, този стрес, няма нужда да се справяте сами с него. Другото, което е, възможно е да се появи някой от вашето минало, като опция. Или някой, за когото вие сте бил опция, да се появи отново в живота ви, но не мисля, че въобще ще бъде отразено по някакъв начин във вашата енергия това появяване. Това е за много малка част от вас. Но да. Просто ще бъдете малко по-стресирани, вероятно, по това преместване или по този разговор. Какво ще кажете, какво ще се случи стъпка по стъпка, много неща предстоят нови и така нататък. Малко стрес се очертава, но няма нищо страшно, всичко е преодолимо. И така, това е което имам за вас, мили раци. Надявам се да съм била полезна и ви желая успех!